Отново съм тук, извинявам се, че клипа спря внезапно напреди. Че клипа спря внезапно в миналия епизод. Сега те си говорят по телефона. Мотор! Не. Мотор! Спри! Не. Отново се извинявам, че спря клипа внезапно и... Така. Пак някой ми звъни. Хело. От сега казвам, че няма да снимам много често на тази игра. По-често ще снимам на Minecraft, на Counter-Strike и... Ford Racing 3. Опа. Те сега... Следващия епизод мисля да не изпълнявам мисии, да правя каквото си искам. Цял клип. Ти. Добре. Динг-данг, динг-донг, динг-донг. Уоу. На 48 кръв съм. И което много ме изненадва, не съм умряла един път. Буст, чакай ме, буст. Добре, 48 кръв. Искам да ми се запълни кръвта. Сега мисля, че... Чакай, добре. Сега мисля, че е перфектният момент да ви кажа да се абонирате за мен, да дадете положителен вод за този клип, да се абонирате за мен. Както в миналия епизод, сега пак ще ви кажа, абонирайте за VichoProd.bg. Тоест има много яки клипове. Не ви задължавам да се абонирате, просто казвам. Защото той ми е много добър приятел и искам да се развие в YouTube. Той даже има много повече клипчета от мене. Това клипче би трябвало да се качи до 15 юни. До 15 юни ще съм качил това клипче. И... Не знам, просто ми е скучно. След малко отново съм на тренировки и... И ще трябва да спра клипчето скоро. Аз докато стигна там... Тебе и... Чакай малко бе, остави ма. Тебе и тебе. И тебе. Али сега трябва всички да почнат да бия. Почнаха, добре. Не мине, малко кръв имам. Това как да го направя? Пистолет ще ми трябва. Айде. Не! Сетих се. Не ме убивай. Не, ти... Не, спри! И ти спри! Хайде, вземи тъпя. Не, моля да стига, де. Защо? Ти си виновен. Ти си виновен. Що ме убиха? Ти си виновен, че ме убиха. Махай се. Изчезни.
Изчезни, тъп полицай. Махай се, махай се. Изчезни. Ами... знаете ли какво ще... Бягам! Ето тук. Хващаме таксито и бягаме. Гледайте. Чао. Как спря? Так. Ами... Ще си сейфна на... Оле. Спряха да ме стрелят. А, не. Бягай! Трябва да си сейфна. Добре, моята мисия, дето тук що си измислих, ще бъде да си сейфна. Влез в тази хубава, грозна кола. Те, задачата ми е да си сейфна и да спра клипа. Те, аз си мислих, че зелена. Добре, напред, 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 напред. Оп, слез бе. Ще ме хване полицията. Бягах вътре, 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 вътре. Бързо, бързо. Те, и се спасих. Ами... Добре, дошли в моя хотел. Тук не се крие никакъв бандит. Добре, и това ще бъде от мен. Да се сейфна. Така. И натисни ОК, добре. И довиждане. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте за мен, както и за Вичо Проц. И чао!